Лайв сме. Оп. К3. Старт. Откриването на К3. Оле, то верно има рампичка тук, бе. Има и колеле. Ако имах колело, ще да е яко да пробвам. Май да паднеш да се прибиеш. Да, вероятно щях. Дай да не минава. Но, ние не сме с номерата. Брат ми идва между другото да си остави багаж за 50 км. Да го чака. Една стромбичка там. Да се засили. Има и дрон. Изтървахме самия старт. Имаше и гайдички. Да. Най-вероятно ще има. With great excitement, With great power comes great responsibility. We will compete in 5 districts. 13 kilometers, GTR 23. Опа! Как да зобиш? Хората са го написали. Да се знае. Как да зобиш? L-карнитинче. One Shot Energy. Long Lasting Gel. Energy Gel. С него препоръчват вече и електролитчета. И Boost. И трябва да си топ. Само че аз електролитите няма да ги взема, защото си разтворя направо в камилката. И съм си приготвил тук тениската с гайдара, гащите, чорапите. Съм готов да тръгвам утре. Оп, добро утро от Златоград. Закусих, брат ми сутринта стана рано за да мина с шътъла, изкараха го, къде извозиха го до старта. Вече е стартирал, минало е, речи 2 часа, както е тръгнал. Нямам идея докъде не сме се чували. Аз стигам към старта. Хубаво местенце е Златоград, не е лошо, въобще. Закусиха ни хубави принцеси с яйце и сирене. И заминавам. 58 секунди. И така, 1 минута. 1 минута. 5, 4, 3, 2, 1. Почна се! Почна се! Явно има и катерене. Има въже. Май сме на границата. Явно. Мака. Около 5 км са минати.
И няма въздух. Родопско равно, му викали. Ето първия пункт май. Минаваме границата. Ето тук границата. Ох, горкото куче. Горкото куче иска да ги хване всичките. Кучето иска да ги хване всичките. И къде бягат тия? Да не? Ето как посрещат. Презаредих на хубава българска народна музика. Едно гелче. Давате такова ирянче. И газ напред. 9-10 км вече. Тук е сравнително равно и тичаващо се. Мога да тичаш, ако можеш. Тъмни гористи места. Идва първото спускане. Сигурно се надявам да не ме заболи коляното тук. Аз очаквам да ме заболи, ама да не е на първото, поне да е на второто спускане. Ей! Първото спускане мина, коляното не се обади. Беше много готино, между другото спускането, супер спокойно. Много равно темпо. Не съм вярвал, че такова нещо мога да направя. Много добре. Не знам, сега сме на може би 11-12 км. Не съм сигурен. Ама почва изкачването. Вървим по един гаден асфалт. Така да спря на малко почивка да запиша малко. Пак ще потичам и после идва баир. И минали то баир. Деца вика, финиширахме. Айде. То с Гармин откачива, хора. Катерин баира. И аз съм на 125 пулса. Не е възможно. Така като ме гледате на 125 часа. Бяла спретната каштурка. Голямото се обажда. Вече. Ама са останали по 5 км. Ще го избута. Ама какво правиш? Спускането беше такова тесничко. Това леко песъчливо. И несигурно застъпление.
мен това натовари повече от голямото. И затова се обади. Ако беше спускана като първото, по-така широко, плавничко, нямаше да има никакви проблеми. Ще е топ. Сега е само супер. Последни 2-3 км. Болката така е доста гадна и мъчителна. Ама не остана, ще го избутам. Его. Тук малко почивка на баира. И после стискаме зъби додолу. Имам тази кола, каква е? Ладичка ли е? Москве. Отскул мафака. Охо. Това е москвич. Москвич! И другите минават тук. Сега преди малко се чух с брат ми. Първите 25 км ги е минал мега гадно. Трасето било доста тегаво стотака. Поне първите 25 км. Озорил се е. Взема няма 15-20 минути да се разминем, иначе можеше да се срещнем в Златоград. Ако аз бях по-бърз, разбира се. Ама не съм. Его Златоград, бе! Не остана. Все малко. И трябва да приключва. Там е къде, бате! Его финала, бе! Стигнахме! Колко километра сте? 25. Благодаря. Айде. И това. Още един остана. О, супер, мерси много. Имам си бургаско. Много добре. Истината е, че в крака болката някак я изтисках накрая. Може би норофена, дето изпих на 16-я, 17-я километър, превентивно има някакъв ефект. Мина. Ай. Наравно сметка за състезанието. Минах го за 2 часа и 30 минути точно. Таргета ми беше... грешка. 3 часа и 30 минути. Таргета ми беше точно между 3 и 3 часа и 30 минути. Щях да съм много щастлив, ако бях минал под 3 часа. Ама... не стана. Може би може и да успея. Ако не ме беше забрал крака и ако спях да малко повече зор. Може би бях малко пасивен в началото. По едно време се чувствах наистина много добре. Не знам дали това е от зоба, дето бях взел тази схема, която от Nutrition предлагат. Но наистина по едно време се чувствах много добре към средата на трасето. Беше идеално. Даже доста тичах, ако трябва да съм честен, и затова и няма толкова много кадри. Но факт, че това в крака е кофти. До година се надявам да съм по-добре. За тази година съм планувал само едно бягане още. То няма да е бягане, ще е бъхтане в баира. До година на
не до година, другата седмица на Сопот на Балканиадата. Ще правя вертикалното, което е 5 км дължина, 1 км денивелация. Горе до станцията на лифта. Само изкачване, без спускане, точно защото крака ме боли, пък и ще пътувам ден след това и нямаше как да се пише и за другите. Така че това ми беше единствената опция. Тази година приключвам с трейл рънинга. Може би ще пиша някое друго състезание с колело до края на годината. Но ще потренирам цяла зима с идеята да оправя това с коляното. За да мога до година да съм във форма, да запиша някое друго състезание. Най-вероятно няма да съм активен да правя много състезания за следващата година. Поне не и бягане толкова, може би ще запиша 2-3 и това ще е всичкото. Но с колелото съм надъхан да направя Дунав ултрата година. Жена ми се изпусна пред свидетели и каза, че няма проблем, така че сори, ще се ходи. Ама ще трябва да потренирам стабилно тази година зимата, за да съм във форма, да мога да го изкарам това нещо. Защото са си 740 км, които честно казвам ме плашат доста. Ама ще видим, трябва да помисля какъв маршрут точно ще мина, къде да спа, защото със сигурност ще трябва да спа поне няколко пъти. Ще видим, не знам. Като цяло съм доволен сега. Сега остана да траквам брат ми да го видя докъде е, как е, що е. И така. Peace!